Вили, не го прави! Пилар! Пилар! Моля те! Не дей! Пилар, седни, моля те! На къде тръгна? Къде отиваш? Къде? Пуснете ме! Пуснете ме! Какво става с теб? Пилар! Моля те! Пилар! Чакайте! Спрете! Остави ме! Махни се от мен! Успокои се! Мина ми! Пилар! Чуйте ме всички! Спрете музиката! Моля ви, спрете музиката! Пилар! Това, което направих, беше абсолютно погрешно. Прости ми, моля те. Пилар. Пилар, обичам те. Пилар, имаш право да си бясна. Но кълна се, нищо не съм правила с това момиче. Кълна се. Томас, моля те. Защо тогава беше с момичето на Кея? Защо? Ами, от глупост. Защото те ме накараха, казаха ми да изляза с нея и казаха, че съм глупак. За това, че съм с приятелка на плажа. Да, така е. Глупак си. Защото ако ме беше измамил, щях да разбера, Томас. Рано или късно, щях да разбера. Знам, Пилар. Направи го, без да помисля. Но ти ми го върна. С пудрата за сърбеж и слепилото. Щях. Щях да направя нещо по-лошо. Томас, ако ти беше целунал това момиче, ако я беше целунал, щях да направя нещо по-лошо. Ти ревнуваш? Да. Да.